Спри! Веднага спри с тази сапунена вода. Мислиш, че помагаш? Глупости! Ти лично убиваш растението си. Бавно, мъчително. Погледни. Погледни отблизо. Тази лепкава гадост запушва устицата на листата. Растението ти не може да диша. Буквално се задушава, а ти се радваш, че си го напръскал. А въшките? О, те ти се смеят. Смеят ти се в лицето. Сапунът убива само най-слабите, тези, които са директно ударени. А яйцата, а скритите колонии, те остават. И на следващия ден, докато ти се радваш на победата си, от тези яйца се излюпва нова, по-силна армия. Армия, която вече е видяла твоя сапун и не й пука. Ти си мислиш, че сапунената вода е еко и безопасна, ти тровиш полезните насекоми, калинките, техните ларви, златоочиците. Те са истинските войни, а ти ги изгаряш живи заедно с врага. Така че изхвърли тази пръскалка с сапун, излей я в канала, забрави за нея. Това е метод за мързеливи аматьори, които не искат да знаят истината. Сега ще ти покажа какво наистина се случва. Това не е просто насекомо. Това е паразит, вампир. Той забива своя хобот, своя стилет, дълбоко в жилите на растението и започва да смуче. Смуче жизнените сокове, захарта, водата, всичко, което трябва да храни плодовете и листата ти. Той краде бъдещия ти домат, твоята чушка, твоята роза. И докато смуче, той инжектира слюнка. Слюнка, пълна с вируси и болести. Листата се свиват, пожълтяват, деформират се. Това не е просто ухапване. Това е инжекция с отрова. Отделя и медена роса. Лепкава, захарна течност. Мислиш, че е безобидно? Грешиш. Тази роса привлича черни съждисти гъби, които покриват листата и спират фотосинтезата. Растението ти е в тройна атака. Изсмукват го, тровят го и го задушават. А ти го пръскаш с сапун. Схващаш ли сега колко е абсурдно? Достатъчно. Време е за истинското решение. Не е от магазина. Не струва почти нищо. И работи. Работи брутално бързо. Това е амоняк. Да, обикновен 10% амонячен разтвор от аптеката. Това е твоето оръжие. Не просто убива въшките. Той ги изгаря и подхранва растението ти едновременно. Запомни пропорцията. Запиши я. 50 мл амоняк на 10 литра вода. Не повече, не по-малко. Точност. Това е война, не игра. Можеш да добавиш една лъжица течен сапун или веро. Но слушай, тук сапунът не е убиец. Той е лепило. Помага на амоняка да се задържи върху листата и въшките. Разбъркай добре. Прелей в чиста пръскалка. Сега си готов. Време е за екзекуция. Най-важното правило. Пръскай вечер. Или в облачен ден. Никога под пряко слънце. Слънцето и амонякът ще изгорят листата. Искаме да убием въшките, не растението. Започни отдолу. Въшките се крият под листата. Вдигни всеки клон. Напръскай обилно долната страна на всеки лист. Без пропуски. Без милост. Виждаш ли? Те падат. За 5 минути те ще са мъртви. Амонякът разрушава хитиновата им обвивка и ги задушава. Край. Няма второ поколение. Пръскай върховете. Младите, нежни връхчета са любимото им място. Всяка пъпка, всяко ново листенце. Окъпи ги в разтвора. И какво още? Амонякът е азот. Азот в лесно усвоима форма. Докато убиваш вредителите, ти правиш листно подхранване. Растението ти ще живне. Ще стане по-зелено, по-силно. Това е интелигентна борба. Удреш два заека с един куршум. Унищожаваш врага и храниш съюзника си. А не просто да мажеш с сапун като някой глупак. Ако нападението е било жестоко, повтори след седмица, за да убиеш новоизлюпените, които може да са оцелели. Бъди безкомпромисен. Сега знаеш истината. Истината, която продавачите на скъпи отрови не искат да знаеш. Решението е в аптеката и струва стотинки. Така че стани. Отиди до аптеката. Направи този разтвор и си върни градината. Още днес. Още сега. Искаш кофи с домати, искаш чушки, които се чупят от сочност, искаш рози, които да заслепяват съседите, тогава се бори правилно. Спри да слушаш бабини деветини и съвети от интернет форуми. Слушай тези, които показват резултати. Резултати,
които можеш да изядеш. Ако искаш още такива брутални истини, които ще спасят реколтата ти, знаеш какво да направиш. Натисни бутона. Абонирай се. Защото докато другите си играят с водица и сапун, ние тук отглеждаме храна. Истинска, силна, без паразити. До скоро!